14-та победа в шампионата на областната група постигнаха футболистите на Локо 1929. На изкуствения терен в Мездра пиратите спечелиха с 4-2 срещу аутсайдерът любимец Търнава. Мездренци бяха подценили сериозно противника и започнаха отпуснато матч. Гостите от своя страна започнаха организирано и успяха първи да поведат в резултата. 22-та минута след изпълнение на фаул топката се отби в гредата и бе посрещната от непокрит нападател, който я прати в мрежата. Едва след това домакините се събудиха. Малко по-късно Гришев бе изведен сам срещу вратаря, но пропусна. В 24-та минута Яшов напредна по дясното крило и подаде към Гришев, който този път не сгреши. 10-та минути по-късно Кътов проби отляво в пеналта и пусна топката отново към Гришев, който отбеляза за 2-1. В края на първата част след двойно подаване с Паруха Спарухов, Стилян Лаов излезе назад защитата на любимец и се разписа за 3-1. В началото на второто полувреме мезденци стигнаха до нов гол. Този път Аспарухов бе изведен в наказателното поле и отбеляза гол за 4-1. 10 минути по-късно след една контратака на гостите и грешка в защита на домакините, резултатът бе намален. До края на двобоя пиратите бяха по-активният тим и изпуснаха няколко положения. Мирослав Аспарухов и Теодор Тодоров на два пъти оцелиха гредите на противниковата врата. 76-та минута защитник на гостите пък изби топката от гол линията с ръка, но реферът Емил Тодоров си затвори очите. Така резултатът се запази 4-2. Утре ще се играят срещите от 27-я кръг на първенството. Локо 1929 гостува на съседите от Скала. Матчът в Зерино започва в 18 часа.